Здравейте, казвам се Ирена и в момента се намираме в спа център Мусита. Днес ще си направя една страхотна процедура, която до сега не съм опитвала. Това е колагенова маска на околоочния контур. Това ще бъде чистия колаген морски, който се активира с серум наречен Марин. Ще ми бъде приложен един продукт, който е френски и е с широка популярност на пазара повече от 40 години. Това е марката Талго. Не забравяйте, гласувайте за мен на spa-musita.com. Bringing back memories of feelings that I should have told. Save a little prayer for you. Save a little prayer for you. Ами се мърда от тук. Искам да си поспя още малко, страхотно е.